Здравейте хора, това е поредния влог. Та сега на къде отивам? Сега вървя към ботаническата градина, където ще се срещна там с още няколко човека и ще ходим на едно събитие по журналистика. Ще представяме нашия вестник пред другите училищни вестници. Хората ми гледат странно. Сега върва нататък. Оставя ми още 3 минутки път и след като отида там, не знам къде ще отидем. Ще отидем в някаква сграда, където там ще бъдат БНТ, други вестници, БНР, доколкото помня. Днес ще прочетете най-интересното от изминалия период, случилото се в нас. Екипът на вестника обучава на журналистически принципи и всички плащат от гимназията, които имат трибуна за избор. Чува ли се според нас гласът на младите хора? Аз смятам, че гласът на младите достига до все повече хора. Чрез нашия вестник ние опитваме да дадем трибуна на своите съученици. А вие от вашия вестник по каква тема свързана с журналистиката искате да получите обучение? Бихме желали да научим повече за новите видове електронни медии, като влогърство, подкастове и други канали за достигане до по-широка аудитория. Аз лично се интересувам от журналистика и интервюиране на известни личности. Благодаря. Предполагам, че забелязахте, че до сега бяхме в мола, а сега вече съм в нас, както виждате, но искам да ви разкажа нещо, което се случи на това събитие. Значи, когато всички си представихме вестниците и започнахме да си тръгваме, едно момиче от водещите дойде при мене и вика: ти си ми познат от някъде. И аз: не, първо ме пита, че съм използвала термина влогърство и тя вика, нали, че уж съм запозната с нещо и аз викам: да, с принцип снимам в YouTube. И нека започваме да си хилим. И тя вика: така ли? Аз се чудя откъде ти е познато толкова лицето и аз някой започва да силя. И се радвам, че нали, някой все пак ме позна, някой ме е виждал лицето. И супер много се зарадвах. След което си разменихме контактите. След това от кадрите видях, че отидохме в мола. Мисля, че беше София Мол. Мол София. Не знам точно как се произнася. И там това е най-добрият господин по български, между другото, хора. Качихме се в колата му, закарани до мола и ядохме черпини, KFC, хора, черпини. После ни закара чак до нас. За днес свърши интересната част. Сега до вечера трябва да изчакам нашите да се приберат и да ходя към вилата, където ще си дирам ранка на Overwatch. Сега съм в нас. Наяла съм се като прасе. Сега сигурно ще си пусна сериал, ще легна, защото и вънка е страшна жара. Просто... Но иначе аз лично си прекарах днес чудесно. Запознах се с нови хора на това събитие, за което много се радвам. Не че размених много контакти, но там си говорихме и ми беше много яко. Между другото, чакайте, точно когато си представях вестника, това го заснех. Точно като свърши и някакво треперех цялото, защото не знам какво е това, сценична треска ли, просто притеснявам ли. И просто докато ходех към стола ми, за да малко щях да падна, нали, някакво вече краката ми бяха изтръпнали. Сигурно щях да падна на пода. Добре, че стола беше близко до мен, че се хванах. Аз в принцип доста се притеснявам, когато говоря пред други хора. Така че да, сега ще гледам сериал сигурно, ще легна. Между другото, днес пропуснах училище. Това мисля, че го казах още в началото, но те днес правят класно по английски. Обаче аз го пропуснах, но ще го правя друга седмица, за съжаление. Поне ще знам какво има.